Привет, YouTube! В това видео ще ви обясня абсолютно всичко, що се отнася до обувки за вдигане и по-специфично за щангетите. Останете с видеото. Штангетите са първото оборудване на клана черта екипировка, в което трябва да инвестирате в случай, че сте сериозен лифтър. И инвестицията ще ви бъде напълно оправдана, ако сте клякали повече от един път, имате намерение да клякате повече от един път и също така имате намерение да вдигате по-сериозни тежести. Штангетите не са особено скъпи. В зависимост от бранда можете да намерите штангети на стойност от 100 до 400 лева, като това са приблизителни стойности. Аз през годините винаги съм залагал на Adidas като бранд. Първата причина е, че те произвеждат качествен продукт. Използвал съм штангетите от серията Powerlift и в момента използвам штангетите от серията Power Perfect. И съотношението между цена и качество е също така доста добро. Тоест качеството оправдава цената и същевременно, не на последно място, лично аз се кефя на дизайна на тези щангети. Две са главните причини, поради които да използваме щангети, когато вдигаме. Първата и най-главната причина е твърдата подметка. Штангетите по подразбиране имат твърда подметка. И нека направим едно сравнение с това как би изглеждал клека, когато клякаме без обувки с твърда подметка и с обувки с твърда подметка. Под мека подметка разбирайте обувки, които са за тичане. Момента, в който ние тръгнем да се изправяме при клека, ние прилагаме сила към земята. Това, което седи между стъпалата и земята, са подметките. И ако тези подметки са меки, то тогава част от силата, която ние ще приложим към земята, ще бъде абсорбирана от тази вдълбочина, която ще се получи от меките подметки. И по този начин ще имаме изтичане на сила, която можем да приложим към лоста. Представете си все едно, че клякате на легло или възглавница, доста подобна е ситуацията. Клекът е упражнение, при което имаме промяна в ъгъла, в глезените, в коляната става и в тазобедрената става. Има доста хора, които имат проблеми с дорсифлексията. Дорсифлексията е пътуването на тибията напред и в случая изместването на коляното напред. Когато ние клякаме штангети, ние сме стъпили върху платформа, което реално прави пътуването на коляното напред, т.е. отиването на тибиите напред, доста по-лесно, защото тибиите отиват напред не заради промяната в ъгъла в глезена, а поради факта, че сме стъпили върху платформа. Така че хората, които имат ограничена мобилност в глезена, могат да извлекат полза от штангетите. Като бонус причина можем да споменем това, че повечето штангети имат лепка, което ще ни помогне за това да имаме по-добра латерална стабилност и също така повечето штангети, самата част, в която ние си пъхаме ходилото, е твърда, което ще ни помогне за това краката ни, стъпалата ни да не шават наляво и надясно в самите обувки, докато клякаме. Запознайте се с Иван. Запознайте се и с неговия зъл брат близнак Шао Цю. Като тези двамата господинчовци ще ни служат за илюстративните цели на тази демонстрация. Иван и Шао Цю имат напълно еднаква дължина на крайниците и с илюстративни цели имат напълно еднакъв ъгъл на дорсифлексия, за да можете да проследите какво точно се променя от земята до лоста, когато клякаме штангети. И в двата случая лостът е поставен на едно и също място и същевременно лостът се движи по права линия над средата на ходилото. Както споменахме по-рано в видеото, штангетите могат да ни помогнат да клякаме по-изправени и също така да ни помогнат с пътуването на коляното напред, т.е. с дорсифлексията, ако имаме известно ограничение в мобилността в глезените.
Клеката е упражнение с дълга кинетична верига, която започва от контакта с земята и свършва там, където е поставен лоста. Следователно, абсолютно всичко от единия край до другия край на кинетичната верига, т.е. от стъпалото до лоста, има потенциал да бъде променено от гледна точка на позиция и ъгли, в случай, че променим единия край на кинетичната верига, в случая това, че сме стъпили на платформа, т.е. щангети. Понеже нашата скелетна система е направена така, че да оперира като лостова система, то тогава при базовите движения можем да променяме разпределението на стреса между мускулите, ако променим моментните рамене в дадени кости. И понеже работата на даден мускул зависи от промяната въгъла в ставата, която той пресича, то тогава, ако имаме по-голяма промяна въгъла в дадена става, това значи, че имаме и по-голяма работа за мускулите, които пресичат дадената става. В този ред на мисли, понеже когато клякаме без щангети, нашите колене не отиват толкова напред, то тогава имаме по-късо рамо за коляната става, имаме по-дълго рамо за тазобедрената става, а в случая, когато клякаме щангети, понеже коляното отива по-напред, имаме по-голямо рамо за коляната става, имаме по-късо рамо за тазобедрената става, което от своята страна значи, че имаме по-голямо разпределение на стреса върху квадрицепса при клек щангети и по-малко разпределение на стреса върху таза, т.е. глутеуса и задните бедра при клек щангети в сравнение с клек без щангети. И понеже коляното пътува повече напред, то тогава ъгъл в коляната става при клек щангети също ще се промени. Той ще бъде по-затворен в сравнение с ъгъла в коляната става при клек без щангети. И поради факта, че коляното при клек щангети пътува повече напред, за да може лоста да продължава да бъде над средата на ходилото, то тогава нашият торс трябва да бъде в по-вертикална позиция в сравнение с клека без щангети. Та, нека резюмираме. Щангетите биха ни помогнали за това да имаме по-добро пътуване на коляното напред, в случай, че имаме ограничена дорсифлексия. Те ще ни помогнат и също така да клякаме по-изправени, разпределяйки стреса повече върху квадрицепсите и не толкова върху задната верига, което не винаги е нещо, което желаем. И също така те ще ни помогнат за това по-ефикасно да пренасяме силата от земята към лоста, защото с твърди подметки, и също така ще им помогнат за това самите ходила да са в една по-стабилна позиция. А, и да не забравя, ако това видео ви е било полезно, ударете 1, 2, 3, 4, 5, 6 палеца нагоре и с това ще се видим в следващото видео. А, още едно нещо тях забравя, споделете видеото с вашите приятели или приятелки, които се чудят как аджеба щангетите ще променят клека. Чао от мен! И като бонус причина можем да споделим това... И като бонус причина можем да споделим... Можем да споменем. Щангетите не са особено скъпи. Аз лично винаги съм залагал на Adidas като бранд. Първата причина е, че... Щангетите не са особено скъпи. В зависимост от бранда можете да намерите щангети на стойност между 100 и...